Няма нужда. Я дай фанера. Ти взели МТЛска карта на момчето, да били си взел. Ама тата, тя знаеш как се казва? 2012 се казва. 2012, които... Как е? Додо! Как е тази 2012? 2012? Ангеле, И е спет безплатно. Ангеле, вземи си филията, ще ти падне. Филията, Ангеле. Филията, къде ти е филията? Аче, как си бе, бате? Не. Дъжд светим в лицето, за да завършим палата.